Здравейте! В днешното видео искам да ви представя един от най-древните методи за палене на огън, познати на човека, а именно с чакмак, кремък и прахан. Преди същинската част обаче ще ви запозная с самата праханова гъба и по-точно къде да я намерим и как да я обработим правилно, за да бъдем успешни в нашето начинание. Пред вас има 4 екземпляра. Както сами виждате, размера им варира, като той не зависи от възрастта на гъбата. Тази малката, например, е най-старата от всички. А тази, най-голямата, е откъсната в съвсем начален етап от нейното развитие. Просто условията, при които тя е расла, са били по-благоприятни, отколкото тази тук. Гъбата най-често расте върху мъртва, широколистна дървесина, като се среща и върху някои иглолистни видове. Тази тук, например, я открих върху един паднал бор в Родопите, въпреки че съм сигурен, че самият вид е по-различен от същинската праханова гъба, която имам тук. Но като я разрежем, ще видим дали има подходящ материал за нашата цел. Сега ще разрежа голямата гъба, за да ви покажа нагледно коя част от нея точно ще ни бъде от полза. Така, вижда се много добре. Идеално става. Частта, която ни интересува, се нарича строма и представлява ето тази тук. Тази зона. Тази тук вътрешната я изхвърляме. Тук отдолу виждате един по-тъмен слой. Това са много малки фини тръбички, наредени една до друга. Това са спорите на гъбата. Те също се изхвърлят. Реално на нас не трябва само тази по-светлата рехава зона. Виждате как се троши и излиза много лесно. Това всичко се хвърля. Ето ги спорите. Когато гъбата изсъхне, спорите много лесно се отделят от стромата, от частта, която ни трябва. Но в момента трябва да го направя с ножа. А не, всъщност ето, получи се. Ето ги тук. Много фини тръбички. Това не ни върши никаква работа. Преди да продължим, ще разрежа и ще почистя всички гъби, които са тук от тази сърцевина. Ще оставя стромата и ще продължим нататък. Това тук е гъбата, която бях намерил върху бора. Вече разрязана. Ето тази част, само тази малка част тук е нейната строма. Тя единствено може да ни върши работа. Всичко останало от тук надолу са спори и ще го изхвърлим. Но като цяло тази строма е малко по-различна, по-плътна, отколкото на същинската праханова гъба и има вероятност да не се получи добър материал от нея при нейната обработка. Но въпреки това аз съм отделил тук от втората половина. Съм изрязал каквото е полезно. Виждате колко е малко.
и от тук най-вероятно ще бъде толкова. И този материал ще го обработя заедно с другия, за да видим дали ще се получи. Тези две половини вече са изчистени от меката сърцевина и сега ще ги разрежа на малко по-малки парчета, за да проверя дали не мога с ножа да остържа допълнително тези остатъци, които виждате тук. Така. Вече по-добре внимателно, без да се порежем, махаме този слой. Като гледам, обаче ние вече сме на границата и започвам да захващам част от стромата. Да. Това парче е готово. В този вид ще ни бъде идеално за варенето. Ето виждате как отварям, колко много нишки готови да хванат искрата. Това е хубавата прахан. Сега ще почистя и останалите парчета по този начин. Ето и тази пак ще се разтворя. Чувате ли звука? Съскането. Ето това парче тук има спори по него. Въпреки че слой е доста тъничък, искам да го махна. Ще жертвам малко от хубавата строма, но ще се отърва от този амбалаж. Добре. Тук съм оставил едно парче, което също има спори на него. Така по-лесно ще го отрежа. Не е проблем, че някои парчета са по-големи, други по-малки. Важното е накрая всички да влезнат в една тенджера. Дори може цяла гъба да сложите, след като я почистите.
Аз вече приключих с основното почистване на гъбите. Исках само да вметна относно кората. Нея може да я оставите. Тя няма да ви пречи при по-нататъчната обработка, но ако желаете, може да го направите. Само внимавайте отново да не се порежете, защото е доста пипкава работата. За почистване остана само тази най-старата гъба, която след като разрязах на няколко части, виждам, че почти няма материал, който можем да ползваме. Само тук едно малко парченце, сравнително по-меко, всичко останало е за изхвърляне. Чистенето на стари гъби също изисква много внимание, защото са като дърво твърди и спорите много трудно се отделят от стромата. И последното парче. Да, това ще върши. Не толкова добър материал, колкото голямата гъба, но все пак върши. Това тук не. Да, става. Това също става. Да, това е чудесно. Относно почистването е това. Това, което следва от тук нататък, е да си намерим една голяма тенджера, пепел от широколистна дървесина и вода. Пепелта и водата се смесват в съотношение 1:3. Една част пепел, 3 части вода, врят 1 час и се оставят за 24 часа в покой, за да може пепелта да се утаи на дъното на тенджерата. След това внимателно отцеждаме водата и накисваме в нея нашите гъбки за период от 24 часа. Ако имате време да чакате, може и за 48. Друг вариант на приготвяне е гъбите, пепелта и водата да се смесят още в самото начало и така да врят за около 2 часа. При този метод, въпреки че е по-бърз, самата гъба губи тази разцветка. Цвета се губи и чисто естетически изглежда малко по-грубо, по-грозновато. Аз предпочитам тя да бъде с този естествен цвят. Тъй като в момента нямам намерение да приготвям всичката праха, която нарязах, съм избрал една по-малка тенджерка и сега в нея ще изсипя пепелта, която съм събрал. Едно. Две. Три. Чудесно.
Тъй като искам паралелно да пробвам два метода за обработка на праханта, съм взел тук две парчета, които ще сложа в тенджерата и ще врят за съответния час, а останалите парчета, които ще обработвам, ще бъдат за следващия ден, когато вече водата се е избистрила. Мястото, което бях избрал първоначално, се оказа доста ветровито и самата смес не искаше да заври, затова се преместих на завет. Сместа вече ври и сега засичам 1 час. Ще се видим след малко. Вече всичко е готово. Виждате, че двете парчета, които бях поставил, съвсем са се напоили, което е добре, и са потънали. Сега ще допълня със студена вода догоре тенджерата и ще я оставя да престои за 24 часа, за да може пепелта хубаво да се оттъй по дъното. И след това продължаваме нататък. Ето така изглежда течността на 12-я час от престоя. Бистра. Може би ще върши работа на този етап, но ще я оставя за още 12 часа да си направи пълните 24 часа. Както си е по протокол, така да се каже. 24-те часа вече минаха и течността вече е съвсем избистрена. Сега ще отсипя максимално внимателно от нея в отделен съд. Ето тук съм си приготвил, където вече ще накисна гъбите. Ето тук съм си приготвил и тях самите. От завихрането се вдигне малко пепел, дори и да има известно количество от нея в този съд, другия не е проблем. То пак ще се отиде на дъното. Толкова ми е достатъчно. Защото все пак ще трябва да има място и за самите гъби. Това е парчето от онази гъба, която бях намерил на бора. Него няма да го режа, направо го слагам така. Това е от същата гъба и това също. Тези парчета си бяха отрязани. Виждате горе-долу какъв е размера. По-малки от това няма смисъл. Така, и това също е готово парче. Сега тази ще я нарежа. Потапям го и него.
тъй като са много сухи, самите гъби изплуват на повърхността и смятам да ги покрия и да ги затисна с някой по-голям камък. Трябва да потърся наблизо има ли. Ще го направя ето така, с тази чашка. Отгоре слагам камъка. Да, добре. Тази тук изплува, но тя е изцяло потопена, така че ще оставя така. Добре. Това го взимам на страна. Сега ще се накиснат в... Нека да го покажа. Сега в тази течност тези гъби ще ги държа за още 24 часа. И след това ще направим тест. Тези тук, двете, които бях оставил, ето ги, ще поизмия малко и ще ги оставя да изсъхнат и като са готови съвсем, като са съвсем изсъхнали, ще направим тести с тях. А това тук в тенджерата го запазвам за следващи пъти, когато ще ми трябва. Вижте само как цвета придоби приятен кихлебарен цвят, след като сложих гъбите вътре. Надявам се цвета на самите гъби отново да се запази със същия този кихлебарен цвят и след като ги изкарам от течността. Двете парчета по-големи, които бях сложил да се варят в тенджерата, вече се поотседиха малко и сега ще ги нарежа на по-малки парчета, за да изсъхнат по-бързо. Като преди това ще ги начукам, за да мога да разбия фибрите вътре, да станат малко по-пръхкави. Горе-долу на ето такива филийки. Начукването ще стане и с останалите, които се киснат в вече сварената течност. Това парче го оставяме. А ето така изглежда течността, в която сме потопили другите парчета. Сега ще начукаме леко нарязаните парчета. Чукът, който съм взел, е 800 грама. Не трябва да се чука много силно, като после, след като изсъхне, може да си го разделите на по-малки парченца по ваше желание. Аз ще довърша тези тук, които останаха,
И ще се видим после за начукването на останалите, които киснат в течността. Вътре останаха парчетата от онази гъба, която бях намерил на бора. Ето. Много ми е интересно какъв ще бъде резултата, който тя ще даде при нашия тест по-късно. Тези може би ще бъдат по-меки като изсъхнат. Ще видим. Изсветляват допълнително с всеки удар на чука, тъй като соковете излизат навън, в които до сега е била на кислата. Това е тази от бора. Малко странни фибри, но ще ги видим. Така. Сега тези ги оставям да изсъхнат и след като изсъхнат започваме тестовете. Относно тази течност, тя може да бъде използвана многократно и това, което ще направя аз, е да си я прибера, да я пресипя по-скоро в едно друго шише, което ще затворя плътно и ще знам, че за в бъдеще имам готов материал, с който ще обработвам моята прахан. Най-накрая дойде момента да тестваме нашата прахан. Тук в този край е тази прахан, която сварих директно в пепелта, а в този край е праханта, която накиснахме в течността след варенето. Ще започна първо с тази. Така, първо си чупим едно парченце. Виждате фибрите как хубаво се излагат. Така. Избираме по-остър край. Тук. Така, вижда се. Добре. И действаме. Направо този край. Добре. Ето. Ароматът е прекрасен. Гори бавно и сигурно. Ще си сменя кремъка, защото този почти нямаше остри ръбове. Този изглежда по-добре. Така. Тази тук явно работи и я слагам на страна. И сега ще пробваме тази тук, която киснаме в течността. И тук фибрите са страхотни. Така.
го. За малко да забравя да тествам и гъбата, която намерих върху падналия бор. Тук са парчетата. Доста са по-твърди. Направо се чупят, като ги напъвам. Фибрите, дано се вижда добре на фокус. Да. Фибрите са доста плътно наредени една до друга и не са толкова, не бухват толкова, като се разчупи самото парче. Може би ще трябва допълнително малко повече да се разроши. Така. Видим къде беше хубавия. Тук. Така, да видим какво ще се получи сега. Нека да пробвам някое друго по... Ето това. Това е по-бухнало. Тук има доста материал, който може би ще е подходящ за хващане на искрата. Да видим. Фибрите са толкова плътно, че дори да попадне малка искричка, тя прогаря, но не се захваща трайно. Търся някое по-рехаво, не толкова плътно място, но няма такива. Те съвсем вече и ъгли ми останаха на кремъците. Най-вероятно и това е проблем и може би ще се наложи да си сменя кремъка и тогава да повторим. Поднових си кремъците с нови. Нека да видим как ще бъде с тях запалването. Отново искрата попада, прогаря леко, но не захваща. Ами, смятам да не пробвам повече. Очевидно, тази гъба не става. Така че ако я видите подобна на някое иглолистно дърво, не се занимавайте да я късате и изобщо да я обработвате. Абсолютна загуба на време. Това е. Аз обаче съм твърдо решен да го запаля по някакъв начин, така ще пробвам с ферородната запалка. Да видим. Тук вече ако не захване, не знам. На фокус ли е? Да.
пак прогаря и изгасва. Сега май тръгна. Тлее едва. Като го разтварям, влиза повече въздух, фибрите се разтягат една в друга и ето се разгаря малко по-добре. Но сравнително трудно захвана, дори с ферородната запалка. Явно е доста оптимистично от моя страна да очаквам да захване с чакмак и кремък. Но важното е да се пробва. Гори доста по-бавно от същинската праханова гъба. Много по-бавно и аромата е много по-приятен. Да. Тъй като е от бор, има много хубав аромат на смола. Дори подобно на църква, на тамян. Да. Ароматът е наистина много хубав. Това е от мен относно моето ръководство, как да си приготвим прахан от праханова гъба. Начините на обработката й съвсем не се изчерпват с тези два метода, които аз ви показах, така че сте свободни да експериментирате. В интернет има достатъчно информация за различни видове рецепти, както в български, така и в чуждестранни сайтове. Дано това, което сте видели до тук, ви е било и полезно, и интересно. И надявам се да се видим съвсем скоро. Всичко най-добро. Довиждане!